Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа една игра, която намерих сравнително наскоро. Казва се Hubert Hits и не е типична слот игра, а е мултиплеер игра. Както може да видите на играта, Hubert се кара неговия мотопед и мултиплеера се увеличава и се опитва да не го блъснат колите. Колкото повече време кара без да го блъсне кола, толкова по-голям е мултиплеера. Както виждате на екрана, отляво може да видите Recent мултиплеерите, които са били. И имате два залога. Ляв и десен, като единия може да бъде по-рисков, другия може да бъде по-безопасен. Също така може да бъдат и еднакви. Зависи от вашия стил на игра. В момента мултиплеера стигна до 20, което е доста добре. И го чакаме да го блъсне кола, понеже вече искаме да играем. Готово. Ето, може да видите, че мултиплеера е 31. Сега ще заложим 10, тук ще заложим 15. И чакаме да тръгне, натовари храната и тръгва. Така. Добре. Малко ме е страх, понеже играем с 15 лева и 10 лева. Също нещо, което забравих да кажа. Секунда. За малко. Залозите могат да бъдат от 10 стотинки до 100 лева. До 100 лева. Товари храната и тръгва. И сега кара. Нямахме късмет, но затова играем с ниски залози. Ето, и до 100 лева са максималните залози, но няма да играем с такива големи залози, понеже наистина са доста големи. Ето, той отново тръгва на неговия мотопед и почва да кара. Давай. Добре. Акъла се изкарах, но важното е, че ги изкарахме. Ето може да видите, в момента спечелихме от 10 лева, 19 лева и от 15 лева 28 лева. Ейто. Аз се стеглих на 1.89, а може да стегля на 6.90. 8 9 10 11. Ясна работата. Ако и вие искате да пробвате тази игра от Trivecta Gaming, играта се нарича Hubert Hits, може да я пробвате, като цъкнете линка долу в описанието. Благодаря ви, а аз все още ще чакам да свърши този мултиплеер. Благодаря ви. Чао, чао.